Като любител на автентични неща, искам да ви покажа следващия си апартамент, който е в ретро стил. И то от времето на соца. Нещо, което аз много харесвам и взех като предизвикателство да направя апартамент за кукли от този период. Това е поглед отгоре и ви пренасям на тесният дълъг характерен балкон с парапета, прозорец на баня имаме, кухня, хол и спалня. Стремях се разпределението да е абсолютно реалистично и логически, така както са повечето апартаменти. Спалня, дневна, малкото коридорче, състенен гардероб, санитарен възел и скрита кухня. За паркета след малко ще разкажа повече. Първо да отворим да се проветри с характерният вратопрозорец. Всички израснахме в тези обстановки. А помните ли рафта над коридорчето към кухнята за съхранение? Ето къде е. При кухнята е дюшеме, а в спалнята и хола риба на кост. Да се призная, двоумях се много, но се радвам, че избрах този вариант. И сега ще ви покажа черешката на цялата идея. Всичко тръгна от тази портална врата. Нещо, което на мен ми е много любимо и като малък не спирах да си играя с тях. И по този начин се получава едно много широко и просторно помещение. Цвета на стените предпочетох да е нещо по-топло и напомнящо за тази епоха, като комбинирам само с бели детайли, за да има и семплият елемент между дограми и прагове. По този начин и настилката се вписва идеално в цветовата гама. Да, коридора нямаше как да не е с белия теракот, а това е и входната врата. Забелязвате, не съм поставил все още дръжки. Те ще бъдат изненада за новите ползватели и притежатели на този апартамент. Тук показвам от друг ъгъл балкона и отгоре имаме соцперболата. Идва време вече да слагаме край на нашата приказка. За финал само ще кажа, че размерите са 103 на 50 см с височина 40, така че пасват всякакви брандове кукли. За лични поръчки и интерес може да ми пишете на лично съобщение. Ще отговоря в детайли на въпросите, които ви вълнуват. Казваме чао с последен поглед и благодаря за подкрепата.